Си спестили 1400 лева от Dyson. Така, ще ни трябват 3 чорапа, 2 дълги и 1 къс. Първо ще си напръскам косата с спрей за по-лесно разресване. Ще си отделим само предната част на косата. Взимаме си някакво количество пяна и започваме да навиваме. Хващаме единия край. Така. И имаме едно рокче. Имайте предвид, че накрая ще изглеждам доста смешно, но красотата изисква жертви. Нали знаете, колкото по-грозен си лягаш, толкова по-красив ставаш. Сега, взимаме си дългият чорап. Заедно с една щипка. Слагаме чорапа от корена по дължината на косата и го защипваме хубаво. Взимаме един кичур от тази страна. Навиваме стегнато. За да стегнем още повече, добавяме още един кичур и отново навиваме. Сега, започваме да взимаме и от задната страна. Взимаме си един кичур. Още малко коса от тази страна. И отново навиваме, като се стараем да е стегнато и да е нагоре. Това е най-важното. И така върви цялото. Аз вече го правя за n-ти път. И ми е доста лесно. Накрая ще защипам с ластиче. И сега като пуснем чорапчето отгоре, той си се държи. Готови сме и с тази страна. Защипах всичко и това е the final look. Сега в този вид си лягаме и утре сутринта ще ви покажа крайният резултат. Или както аз обичам да го наричам, ефекта Dyson. Добро утро!